Аз съм Димитър Маринов, старши треньор на карате клуб Шогун. Това са част от хора, които участват в добрата кауза. Кажи ми защо участваш в добрата кауза? Аз участвам в добрата кауза, понеже искам моят отбор карате клуб Шогун да има възможност да участва на национални европейски първенства. Отделно всички деца, които се занимават с карате като цяло, да усещат, че имат подкрепата на цялата общественост, която мисля, че трябва да са запознати, че има много деца, които искат да се изявят талантите. Без тази подкрепа няма как да се получи да се показват целият талант, който имат. Какво предстои пред вас? Значи предстоят ни с този месец и половина основно предстоят няколко големи събития относно в карате обществото и като цяло за карате клуб Шогун. Предстои сега на 19 март предстои национално първенство, което е в София и от изключителна важност като цяло. От 1 до 3 април предстои европейско първенство, което ще бъде в Германия, град Нюрнберг като цяло. След това пак има един национален турнир, който е в град Бургас към средата на април месец. И после към май месец още един национален турнир има. Като цяло тези 2-3 месеца, които предстоят, са от може би най-важно значение, понеже предстоят състезания, национални, международни и семинарни обучения за всички състезатели, които са изключителна важност за тяхното развитие. Защо вие трябва да спечелите? Не е въпросът да спечеля, че чрез вашата подкрепа самите деца ще имат тази възможност да спечелят. Защото чрез тяхната изява това означава тяхното развитие. По този начин те основно печелят. И като цяло спорта в Бургас и в неговите граници на Бургас.